15 lira tespit oldu. Ondan güle mi yeterince? Başka. Ondan güle mi yeterince? Of Europa. O mena ki ustajamo, no ne se predamo. Za 5 lira tespit oldu. 5 lira okrešala. Yeah.
Thank you.
9 номер. Thank you.
се наподължаваме за най-яката компания от Голоборци! Селуската, ключека, селуската! Али, майстро! Селуската, саксофонията! Миша! Thank you.
Gül lan gel buraya, gül lan, damak verin.
powiększone. Co ja mówię? Wilk zrobi tamo, owszu. A siła, ludzie, razem i se właśnie, se razem, a jeden se zejdzie, se razem. Wilk zrobi tamo. Thank you.
Добре дошли на това мило сватбено тържество. Бурчин и Мустафа са младоженци. Нека сега да посрещнем младоженците както придобава. Също така и бащата Хюсейн и неговата половинка. Да се приготвят младоженците и родителите на младоженците. А сега всички гости, да сте живи и здрави, искам всички да станете на крак от уважение към младоженците, да посрещнем Бурчи и Мустафа с аплодисменти! Let's go.
сега настъпи момента на питката. Нека също на танц на да заповядам и родителите на Булката. Аплодисменти, още един не стъпят, не ми са апирле. Нека заповяда и кръстника. Кръстника със своята половинка и със своето семейство. Нека да отворим малко танцинга, всички хора да видят какво става. Да разширим танцинга. Нека бащата да захрани своите мили рожби с питка и мед. Нека Булката бъде все така добра. Нека езика ви Мустафа към родителите бъде като мед. А сега Светърбата захранва своите бурчи. Какъв е меда? Бъди все така сладка към Светърба си. А сега родителите на младоженците и те да захранят младото семейство. Питка и мед. Мустафа, какъв е вкуса на меда? Много сладък. Бъди все така сладък, взет като мед към своите родители. А сега също бащата храни младото семейство. А сега това е много хубава българска питка. Нека сега двамата младоженци да щупят питката, както е обичая в България. Да видим който щупи по-голямо парче, той ще командва в семейството. Да не изтървете на земята. Едно, две, три. Проблемите в живота е еднакво. Когато има единство в семейството, всички цели се постигат. Мустафа. Мустафа. Да, помъча ли ще? Бързо настъпи Булката. Мустафа, ти ще командваш. Тя ще се подчинява. А сега да вдигнем на здраве Кръстнико! Добре дошъл! Да си, живи здраве! От Мендишо ли дойде? Пукаш, пукаш! Айде на здраве! На здраве за младоженците от Кръстника! Добре дошла, Кръстнички! И да сте живи и здрави! Нека вдигнем на здраве! Пожелайте си нещо! И двамата, Гурчин и Мустафа, пожелайте!
живи и здрави. Пожелавам ви много, много щастие и дълъг живот. А сега да дойдат халките. Има ли халки? Халките къде са? Колкото оркестър фаворит.
живота ти? На едната сме? 25 ли ги говори? На как? Кога да го забравя на едната? Много се вълнуваш, нали? Разбира се. Щастлив си? Много. Нека бъдеш цял живот щастливец. Когато има единство, всички цели, всички мечти се свършват. Няма ли единство? Нали знаеш? Да. Когато трябва, ще слушаш половинката си. Когато трябва, ти ще командваш. Ти си, между другото, най-симпатичния зет. Леко музика говори, чакаме булката.
се ожени! Не знаем кой е! Така, момичета, малко по-назад да видят гостите, младоженците, а сега младоженеца ще си хвърля върху връзката, да видим кой ще поеме парада. Кой ще поеме парада? Малко назад. Не е насам, назад. Изложи ги бе, не си вече семейен. Те са малки още. Сега ни скоря, как ни скоря? Ти ще се жениш ли? Не знам. А ти, Асане? Има време. Има време. Дава на теб, ти си умен, аз знам. Ти чакаш, ще изгориш до година. Давай, давай. Много е хубаво да си женен, да знаеш.
дете ще е момче. Амин! Аплодисменти! Нека това Порше да го имаш! Пожелавам ти на сватбения ти ден, а ти какво? Влюбеното е. Нека останеш цял живот влюбена към своя съпруг. От тази вечер вие сте съпруг и съпруга. Вие сте вече мъж и жена. Не забравяйте! И след това продължаваме с диджея специално. Айде, оркестър фаворит! Дива е специално! Специално за Хюсеен, моя съпруг! Айде, ги чака, Дива е! Стана по-красиво, беше стана по-красиво, беше
Финал уважаваме сарабския хит специално за всички младежи. И най-вече уважаваме за Турчин, за принцесата специално и за Муси Плекоя. Yeah.
gospodina scena! Hajde učeđo me zekar za Danceka! Hajde učeđo me zekar za Danceka! Yeah.
поздравления всички играчи, къде се бяхте, това беше DJ Bebo. Браво на всички момчета и момичета. И браво на играчите и най-много на DJ Bebo. Сега всички младежи, момчета и момичета да запрят на седа да си хапват. Анча храм малака. Айде. Шиде! Айде, момента, дядо Турсу, дежерни бек дядо, я бек на свичи. Айде ти, дежерни бек на. Чупо е дърс, ера ли е ушусто. Давам, давам. Шиде! Гарфоларда питане, дърли варса, пожелане, просто бля с суперсинен. Ако взе, генерал. Tamam. Şimdi bir şarkı, iki şarkı en fazla. Ondan sonra takıya başlayacağız. Cankan bana, bana Cankan. Beşin. Şimdi özellikle Candan bir güzel bir anamara Rambo adama bütün komparasına ev sahibi özellikle gelsin. Sağ olsun Rambo. Kötüyamızda bir an rajdi. Nasıl?
broşkası var. Hemen Ramon'un broşkasını yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş sıraya doğru. Sen. Değerli arkadaşımıza, Ramon'un kumpanyasına, benim, pardon, sevgili özellikle, İsveç, Tatöy gelsin, Tatöy, İtiyar'a, bir de Sevek ama gelsin, bütün masaya, bütün kumpanya gelsin. Açanlık o mu açanlık? Benim en sevdiğim şarkımı okuyacağım. Özellikle Ramon'un bütün kumpanyasına gelsin. Benim isimim o. We'll be right back.
Thank you.
otur yerinize, parti gelecek. Thank you.
acele, acele yok, acele yok. Bir kızcık bir oyun ama, bir kızcık.